На крехка майска роза пъпка, той си ти, а утрото на май са моите мечти. Възстава ден, на моята любов под знойните лъчи, една за мен, ти ароматна ще цъфтиш. Ти моите гърди ще украсиш, ще радваш моите очи. Ще бъде слънце любовта ми, и зари над тебе ще пилей, за тебе ще гори. След зноен ден, на теменужна вечер, хладната роса и теб и мен пред вечен сън ще ороси. И дебном ангел тих ще угаси звездите в модри небеса. Следиш ли мисълта? Да. До вечера цялото това нещо ще стане по още 20 различни начина. Бебето, измивка? От нас. Не гледай мен. Обаче решиха се накрая, те идват с една такава много красива рамка с въпроса, обаче ние не разбираме, защото аз изобщо не разбрах какво ме питат. Той не схвана и го питам, викам, виж, не разбрах какво ме питат. Да, и така в крайна сметка, докато усетим какво ни питат, казахме да, какво направим, бяхме върбувани. Това насило е се чуваха, не че сме искали. За момента той. Ляво оправя са по-добре от тебе. Всички са по-добре. Ами, кунското фуро. Кунското фуро сега са пръста, защото... Не си като никоя друга, щом аз те обичам.